Да, получи се много добър матч. Играх много дисциплинирано. Защита. Човек изчаках с нашите положения. Имахме ги, вкарахме ги и заслужено се победихме. Доста положение създаде и ти. Така пропусна. Отново с тази енергична игра, отново се себераздаваш. Как се чувстваш отново пролетал в Казанлък? Много добре се чувствам. Тук винаги съм се чувствал отлично. Да, имахме положения, пропуснахме ги, но няма значение. Важното е, че в точния момент вкарахме важните и спечелихме матча. Преди матча, какво си казахте с облекалната? Предполагам, победа на всяка цена? Не, на всяка не. Просто казахме да се подкрепяме. Въпреки няма значение какъвто е резултата. Важно е всички сме живи и здрави след матча. Важното е, че се победихме. Отново пак казвам. Това е. Много добра игра спортсменска. Етика имаше на терена, безспорно. Нямаше към тези моменти с напрежение, с фаулиране, с апострофиране от ваша страна. Ами да, тук никога не е играл така мръсно, както се казва. Винаги сме си играли често в рамките на правилата. Как виждаш пролетта за футболния клуб? Ами, очаквам да се представим добре. Дисциплинирано, виждате, млади момчета сме всичките. И си играем наистина много дисциплинирано и правилно, което е най-важно. Първо благодаря, така. Много важен матч за нас. Така искаме да стартираме с победа. Може би играта ми беше много красива, но беше важно да вземем тези три точки, да, за тези млади момчета, които играят, да имат повече самочувствие. Така мисля, че не се заблуждаваме. Всеки матч ще е много труден за нас. Има страшно много млади момчета. Няма значение кой е вкарва гол. Това казахме преди матча, важно е да победим. И от тук нататък трябва много работа и всеки се доказва на тренировка и на матчи 100%. Не съм много важна победа. Тя ви изтласква така. Имайки предвид, знаеш, хейта в началото на подготовката. Кой напуснал, кой заминал, кой избягал и така нататък. Много важни три точки. Така, за самочувствие на тима. Сега предстои гостуване на Берое 2 в Стара Загора. Хейта не искам да го коментирам. Не съм напускал много важни момчета и добри футболисти, но във футбол е така. Идват нови момчета, млади, които искат да се развиват и така съм желая да се развият и да отидат да играят на по-голямо място от тук. Не са важни трите точки. Важна е победата, важно е тези момчета да дигнат главите и така да видят, че могат да играят в футбол и да се надиграват в група. Виждате, според мен групата е много равностойна и всеки може да победи всеки. Чувствам се добре след матча. Беше много важно да спечелим този матч. Както Созопо са зад нас, важно беше да започнем с победа, както и домакини. Още по-хубаво е, че не допуснахме гол. Радвам се за двете асистенции, които направих. Гледаме и продължаваме за следващия матч и се надявам да сме живи и здрави, да нямаме контузии. Как се чувстваш в роден Казанлък? Ти си израснал в местната школа, от Ботев, Пловдив, Палестинския, Младежки, Национална отбор. Как се чувстваш тук на стадион си в Тополис? Чувствам се прекрасно. Продължавам да се тренирам, да поддържам форма и се надяваме за добри резултати. Да се надяваме след сезона пак някъде по-нагоре да отида. Как виждаш пролетта за Розова долина с вашата помощ? Ами, за сега всичко е нормално, добре. Тренираме си, както виждате и на матча днеска, показахме първото по време добра игра, второто накрая по-изритани топки имахме. Важното е, че победихме като цяло важни три точки. Нас бе хубава победа, че седа победа много важна за тима. Да, определено беше доста важна тази победа. Поздравявам момчетата за така добрата игра и мисля, че хвърлиха така всички усилия и заслужено според мен взехме трите точки. И аз не знаех как ще изглеждаме все още, защото в контролите така бяхме колебливи, не допуснахме така в атака да създадем достатъчно ситуации, но за сметка на това пък трябва да похваля играта ни в защита и така, това, което си бяхме задали като план. Мисля, че през по-голямата част от матча го спазихме. Имахме така и своите шансове. Възползвахме се, наблегнахме на статичните положения. Един гол отбелязахме от статично положение. Радвам се за тия млади момчета. Много работа ни чака и така хубаво е за самочувствието, че взехме първия матч. Сега ни чака много тежък матч с Берое. Надявам се да няма контузии, нали, след срещата и да се възстановим максимално бързо и всички са на линия. Искам първо да поздравя момчетата за добрата игра и за победата. Доколкото мене, наистина много ми е трудно да... Не мога да си го представя това, че трябва да прекратя със футболната кариера, но идва един такъв момент, където се налага, няма как. Искаме, не искаме.
но можех все още да дам за отбора наистина, но поради медицински проблеми наистина трябва да е наложително. Гадно е, не ми се спираш все още на този етап, но трябва, щом се налага. Как се чувствам след толкова мачове, чувствам се като дома си. Тук съм израснал и се чувствам като дома си. Просто ще ми липсват всички тези години, преживявания с отбора, публиката, която идва. Нали. Искам да и окажа към нея благодарност. Че, нали, при всички моменти, при възвишение и падение, те са наподкрепили и са ни давали стимул за игра и да израстваме. Нали, така и го пожелаваме на другите момчета, които са, днеска видях, много млади момчета има, да идват, да ги подкрепят, защото те имат нужда от такава готина публика, която ние имаме в Казанлъка. Кое може така да отличиш от този опит, който имаш, 500 мача, доста години, едно от които предполагам 2021 и изпечалването на купата при аматьорите в Пазарджик. Много двобои тук с себераздаване, даже ако щеше в по-долни дивизии, но кое би отличил така от този футболен живот? Ами, колектива. Колектива допринася до всичко. Няма ли колектив? Бил съм в такива моменти, където е имал колектив. Нямало е, но когато винаги е имал колектив, отбора винаги е вървяло, това нещо може да отличи много нещата за напреде. И надявам се да се сработят, всички са млади, да се сработят и да продължават напред, да израстват. Ти получи твоята фланелка паметна и плакет от Розова долина. Имаше сълзи в очите на тези, които сега играеха, което е показателно за обичта, за уважението към теб. Да, благодаря им за наградата. Наистина много е трудно. Идваше ми на мен да се разплача на терена, но живота продължава. Все още имам надежда, ще се опитам всичко възможно да направя, ако има вариант да се оправя, все още да поиграва просто манинко още и което мога да дам за отбора. Дори да не съм на терена, винаги ще ги подкрепям извън терена. Все пак това е моя дом.